Фен клуб Реал Мадрид България от фенове за фенове. Тази седмица отново съм поканил двама гости, с които ще дискутираме всичко най-интересно от изминалата седмица. Момчета, моля, представете се. Здравейте, аз се казвам Александър Сратков. Здравейте, аз съм Асен Георгиев и съм фен на отбора от вече 10 години. Ти също така си фотографа на предаването и тук е момента да ти благодаря за всичко, което правиш и ти си един от хората, без които това предаване няма как да се излъчва. Искам да ви попитам, от кога си фен на отбора? Сенчо каза, че от 10 години, ти си малко по-голям от мен. Фен съм на отбора от сезон 2001-2002 година, по-конкретно от есента. Златната година. Златната година, да. Повечето фенове започват да следят даден отбор поради някой техен любим футболист или някой, който им фаща окото. При теб така ли беше или... Така беше. Моят любим футболист е Зинедин Зидан. Той е човека, който ме запали по Реал Мадрид. Това е един изключителен футболист за мен с невероятно. Сенчо, при теб от кога Реал Мадрид, по какъв начин Реал Мадрид стана твоя мания? На мен любимият футболист, като започнах да гледам Реал Мадрид, ми беше Раул. Той тогава беше в най-добрите си години. Тогава с бразилец Роналдо бях, може би, най-добрата атака в Европа. Така, през последната седмица се случиха събития, които коренно контрастират на последните 22 мача, в които Реал Мадрид записа 22 победи. През изминалите 6 дена бяха записани 2 поражения, най-напред от Валенсия в мач от първенството с 2-1, а след това много неприятна загуба с 2-0 от Атлетико Мадрид в първи осмина финал за Купата на Краля. Доколко тези загуби могат да повлияят на лошо на сезона? Сенчо? Според мен, може би загубата с Атлетико ще повлияе до такава степен, че ще имаме един турнир, една купа по-малко, за която да се борим и това може даже до някъде да ни помогне. Защото няма да не е толкова натоварен сезон, обаче все пак не е по-добре да... Колкото повече трофеи, толкова по-добре. Ти как мислиш, на какво даваш двете загуби? Аз мисля, че в умората си казва думата. Виждаме, че някои от халфовете не са на това ниво, което трябва да бъдат, като например Кедира и Араменди. Контузията на Модрич също оказва голямо влияние. Основните футболисти Тони Крос, Иско имат ли нужда от почивка според теб? Определено Тони Крос има нужда от почивка. Той започна блестящо, пасна като дяван камък, както се казва в халфовата линия, но се вижда умората и грешните отигравания в матча. Все пак загубата от Валенсия не беше толкова фатална, защото в същия ден основният съперник също загуби важни 3 точки в гостуването на Реал Сосиедад. В матча за Купата на Краля ти каза, че може би Анчелоти е подценил турнира. Доколко смяташ, че това е така или другото, което е, че все още не е намерил вариант да се противопостави на Диего Симеоне. Знаем, че в предишния сезон двете победи срещу Атлетико бяха... Първата беше плод на 2 рикошета и в реванш Атлетико излезна в банк в атака и отново претърпя поражение. Как мислиш, този път на какво отдаваш поражението от градския съперник? Според мен и на двете до някаква степен, защото все пак този стил на игра на Атлетико, аз не мога да си представя как може да бъде победен, освен със същия антифутбол. Пък и все пак Анчелоти не пусна Роналдо в игра. Съгласен съм, че имаше нужда от почивка, обаче това с Атлетико не е някой малко отборче, срещу което можем да излезем не с първи си отбор. Твоето мнение? Моето мнение до голяма степен се припокрива с това на Сенчо. Все пак да излезеш с титулярния, с абсолютно най-добрия състав, ще да окаже още по-голяма тежест на отбора, като по-голяма умора. Знаем, че идва много тежък период за отбора, с адски много мачове, с които с Атлетико Мадрид, с Севиля. Ако предположим, че матча с Севиля ще
ще го спечелим, тъй като на Бернабео. 4 точки преднина на този етап. Добър аванс ли ти се виждат пред основните съперници Атлетико Мадрид и Барселона? Да, до някъде са много добра преднина, обаче да не забравяме, това е едно от най-силните, ако не и най-силното първенство в света. Ние се борим и за Шампионската лига и 4 точки не са неступима разлика. Нека се върнем отново за загубата срещу Валенсия. Как смяташ, там отбора като че ли изглеждаше доста по-изморен срещу Атлетико Мадрид, кондиционно изглеждаха по-добре на терена. Отдаваш ли паузата и екскурзията до Дубай, ако мога така да я нарека, като причина за този спад? Да, може и да е така, защото все пак след един приятелски матч с Милан без никакво значение и това дълго пътуване до Дубай, той си казал си думата и според мен не е този период без мача за първенството не е бил като почивка за играчите, а може би като повече ги уморил, отколкото трябваше. Срещу Валенсия отбора стартира добре, отбеляза гол за да поведе и след това ти ли заприлича на същата история, както от матча срещу Реал Сосиедад, с тази разлика, че този път не инкасирахме толкова много гола. Да, абсолютно същия матч се повтори, поведохме, помислихме, че сме спечелили матча, излезнахме тотално разконцентрирани второто полувреме и след като ни поведоха, вече нямаше време да обърнем матча. При двете поражения от два, ако можем да го наречем, най-силните отбори в Примерия, основни футболисти изневериха. В неделния матч Гарет Бейл направи доста непростима постъпка. Излизайки срещу вратаря при свободни Бензема и Роналдо, той реши да стреля и вратарят на домакините спаси. Справо ли имат ли право Кристиано Роналдо и Карим Бензема да му бъдат сърдити? Защото при евентуален гол Реал повеждаше с 2-1 и не се знаеше на къде щеше да тръгне матча. Разбира се, че имат право да са му сърдити, даже те са му казали, че не са доволни от представянето му, защото все пак той можеше да подаде. Бензема беше сам, а и според мен не подаде, защото и той самия осъзнава, че не е в много добра форма и искаше да вкара гол и да все пак да си поправи самочувствието. Обаче не се получи. Саша, в коя от линиите бяха допуснати най-много грешки? Предполагам, при загуба би трябвало всички да носят еднаква вина, но все пак били обвинил някой с по-голямо. Главно в матча с Валенсия за мен халфовата линия беше под абсолютно всякаква критика. Статистиката показва, че Крос е допуснал 18 грешни паса, Иско 16, което за такъв отбор и за такива класни футболисти е просто недопустимо. Тони Крос постави доста високи стандарти за играта си. Обикновено той бърка около 2-3 паса и стига до успеваемост от рода на 94-95%. А доколко липсата на Лука Модрич беше фатална за отбора? Според мен се оказа влияние липсата му, защото преди той да се контузи, когато играхме с Иско, Модрич и Крос, може би беше най-силният период от сезона ни, после Модрич се контузи и всичко започна да върви надолу. Много хора обвиняват Хамас Родригес, че е изчезнал в тези два мача. Твоето не е? Моето мнение е, че не беше само Хамес Родригес. По-голямата част от състава беше неузнаваем. Важното е, че след загубата дистанцията остана в същото точково изражение и тук вече отиваме на матча с Атлетико Мадрид. Как се стори като го гледаш отстрани? В началото беше ли насъдено това чувството, че мога да запишем трета поредна загуба от градския съперник? Според мен първото по време играхме добре, даже и надиграхме доста.
влияние каза и спасяването на Ян Облак в първата минута след удар с глава на Рамос, защото все пак не е много лесно при такъв стил на игра, освен с статично положение да се пробие защитата. Саш, ти как смяташ шансовете за продължаване по-напред? Знаем, че срещу отбор като Атлетико Мадрид трудно се заличават 2 гола разлика. При това положение чисти голове. Определено срещу този отбор на Атлетико трудно ще заличим 2 гола пасив, но все пак да не забравяме, че ние сме Реал Мадрид. Обръщали сме много по-трудни матчове. Специално Атлетико имат много горчив вкус в устата от нас. През седмицата един от колегите модератори на Фенклуб Реал Мадрид България написа коментар, в който ми се наби следното изречение в очите. Този отбор ще стане наистина голям отбор едва когато постигне някой легендарен обрат, така наречената ремонтада на испански език. Ти мислиш ли, че точно такъв обрат ще бъде повратната точка за сезона, която ще възроди отбора и ще му позволи да запише нова победна серия, с която да... Може и така да повлияе, защото все пак от загуба с 2-0 и толкова слаба игра, ако се стигне до обрат, това ще повлияе доста добре на самочувствието на играчите и те вече вярват в себе си, че могат да постигнат наистина всичко. На времето един от най-легендарните футболисти на Реал Мадрид, Хуанито, е казал, че 90 минути на Бернабеу са прекалено дълго време. Мислиш ли, че футболистите трябва да вземат за пример думите му и да дадат всичко от себе си, въпреки че на този етап няма да е кой знае колко фатално, ако се отпадне на такъв етап от Кралската купа? Определено трябва да дадат всичко от себе си, защото става въпрос за градския съперник. В мачовете с Атлетико Мадрид и с Барселона, Реал Мадрид винаги трябва да дава 100% от себе си, за да отстрани или за да победи съперника. Точно в интервю след мача Фернандо Торес също беше казал, че 90 минути са страшно дълго време на Сантьяго Бернабеу. Сенчо, Серхио Рамос направи доста коварна грешка при първия гол на Атлетико. На какво даваш тази негова разсеяност? Не знам, аз не мога да си обясня как така най-добрият защитник в света ще направи така глупости и ще се бори противниковия футболист на наказателното поле, без дори топката да е в него, без да е на голова позиция, просто го съборите. При втория гол отново Рамос не успя да покрие своя човек и бе надскочен. Как си обясняваш факта, че когато е в противниковото наказателно, скача най-високо от всички, а когато е в нашето наказателно, винаги го надскачат и ни вкарват гол? Той сам си го каза, че той е защитник с дух на нападател и страшно много се радва, когато отбележи. Явно стимула му да надскача противниците в другото наказателно поле е по-голям, отколкото в нашото. Не си го обяснявам, не мога да си дам обяснение. Просто разсеяност. Ние никога не сме били силни в дефанзивен план, главно за статичните положения. Винаги сме допускали и не мога да си го обясня, защото имаме страхотни футболисти с игра с глава, високи и няма обяснение просто. Смяташ ли, че в реванша трябва да бъдат направени промени по състава и какви трябва да бъдат тези промени? Ти на какъв състав би заложил? Според мен трябва да има промени в това, че на Рамос мисля, че трябва да му се даде почивка, защото той е един от играчите с най-много минути през този сезон и все пак една защитна двойка Варан и Пепе ще, според мен, няма да се представя по-зле, отколкото Рамос и Варан или Рамос и Пепе. Също така, според мен, в днешния сблъсък с Еспаньол, Тони Крос трябва да си почине, за да е свеж за матч с Атлетико. Анчелоти каза, че Крос няма нужда от почивка. Ти как мислиш? В смисъл,
щом той казва, би трябвало да е така, все пак той всеки ден с момчетата. Ами, може и да е така, все пак Анчелоти разбира повече от мен и ако не почивка, то поне да му се даде задача да не... Да му се редуцират минутите, Да, и да излезе... също така да му се разреши да не се включва толкова в атака или да не се връща толкова назад, защото това според мен също си оказва влияние дали ще мине в един матч 10 км или 7. Саши, ти на какъв състав би заложил в среща с Атлетико? Най-големите ни уважения към Еспаньол, но по принцип този матч би трябвало дори на ходом да се вземе. Но срещу Атлетико ще бъде истинския тест. Казахме вече, че не е фатално, ако се отпадне, защото се редуцират мачовете, но ако трябва матча да бъде спечелен, ти на кои футболисти би заложил? Определено на същия титулярен състав, с изключение, че Роналдо ще играе на мястото на Хамес. И не толкова да се промени титулярния състав, колкото и играта на отбора, защото второто полувреме бяхме трагични срещу Атлетико. През изминалия сезон, отново в мачове за купата, Хес отбеляза гол срещу Атлетико Мадрид, доста красиво попадение. Смяташ ли, че той би отново могъл да изиграе ролята на печелив жокер? Ами, може и да... В смисъл, доколко е, според теб, доколко е готов след тежката контузия, която го извади извън строя за 6-7 месеца, доколко мислиш, че вече може да му се разчита да решава мачове и да влиза, нали, като жокер? Ами според мен още не може да се разчита на него до такава степен, каквато можеш миналия сезон, защото той сам каза, че му липсва играта в отбора и в отборниците. Все пак има и нови играчи, Крос и Хамес. Той с тях не е играл толкова, колкото с останалите съотборници. Те са точно тези, които трябва да му доставят топката. И тези, които вече ги няма. Да. На теб допада ли ти играта на Хес? Ами, има какво да се желае. Определено има какво да се желае в неговата игра, но е нормално, защото, както каза ти, връща се от тежка контузия, изигра няколко, общо не повече от 90 минути. Трябва да навлезе в форма и да покаже на какво е способен. Той миналата година показа на какво е способен преди да получи тежката контузия. Ако момчетата отстранят Атлетико, в следващия кръг на четвъртфинала ще срещнат кръвния враг Барселона. През миналото предаване зададах въпроса на Никола и Боби. Не стават ли банални толкова много класики или на вас не ви писва да гледате Реал Мадрид и Барселона толкова често? Според мен никога не може да са прекалено много, защото аз винаги се радвам Реал Мадрид като побеждава и най-вече като побеждава Барселона. И затова, ако има сблъсък с Барселона, ще се радвам да гледам още една победа над кръвния враг. Как мислиш, би се отразила как мислиш, че биха се отразили още две класики на сезона по-нататък? Няма ли допълнително играчите да бъдат изморени? Определено ще бъдат по-изморени, защото все пак става дума за Барселона. С тях мачовете винаги са тежки, особено последните години, но си мисля, че мачовете с Атлетико са малко една идея по-тежки, отколкото мачовете с Барселона. Мисля, заради силовия стил на... Да, точно заради силовия съперник. Стил на градския съперник. И си мисля, че ако продължим в Купата на Краля срещу Атлетико, с мачовете с Барса няма да имаме чак толкова голям проблем, колкото имахме с Атлетико. Ти мислиш ли, че на този етап Барса е по-лесен съперник от Атлетико, колкото и в случая неуважително да звучи това от наша страна? Знаем, че все пак Барселона е изконният кръвен враг на нашия любим отбор. Ами, да, съгласен съм с това, че Барселона в момента е по-лек съперник, защото и последните мачове между нас го доказва, защото в последните две класики с Барселона имаме две победи, докато в последните 4 мача с Атлетико няма нито една.
Финала. Не, имам предвид двата мача за Суперкупата. Да, на мен избягаха Суперкупата на Испания. През седмицата се случиха доста катаклизми при кръвния враг. Доколко може една слаба Барселона да бъде полезна за нашата форма, понеже виждаме в Бундеслигата как Байер Мюнхен мачка всичко живо, става шампион март месец, след това в Шампионската лига изпитва проблеми в кондиционно отношение. Мислиш ли, че една, така да го наречем, слаба Барселона е от полза за нашия отбор? Слаба Барселона може да ни помогне, може да ни попречи, защото като играем срещу една Барселона, която не се представя на ниво, нашите играчи няма да се натоварят толкова. Обаче от друга страна, като играят срещу слаб съперник, те няма да са в кондиция, за да се изправят срещу по-силен, което ще ни попречи. Ти как предпочиташ Барселона да бъде слаба или силна? Предпочитам да я бием, когато е силна. Значи, слаба Барселона си има и плюсови и минуси. По-лесно ще станем шампиони, но както се оказа миналата година с Байер Мюнхен, това не е най-добрият вариант. Конкуренция не може да се поддържа. Точно, не може да поддържа нито форма, нито кондиционно състояние на отбора. Предпочитам да станем шампиони началото на май и оттам нататък всичко ще се тръгне. С настроение да изиграем един евентуален финал. Естествено, не евентуален, бъдещ. Добре, извинявай. Утре, т.е. неделя, се изправят Атлетико и Барселона. Те в момента са с равен брой точки. Как искате, кой предпочитате да е преследвач? Атлетико или Барселона? Кой смяташ, че е по-опасен? Според мен за нас по-опасен Атлетико, както се вижда и в последните матчове. Но все пак и Барселона, колкото и да са в криза, все пак са Барселона. Те могат да ни направят проблеми. И за утрешния сблъсък аз искам и двата отбора да загубят. Обаче... Искаш да завършат наравно? Да. А ти? За мен не Атлетико е по-опасен съперник, а Барселона, защото ние имаме проблеми в директните матчове с Атлетико, но една Барселона си взима много по-лесно матчовете с другите тимове, отколкото Атлетико. Атлетико изпитва доста по-големи трудности в отбелязването на голове, защото един дефанзивно настроен отбор по-трудно бележи, въпреки че имат изключителни нападателни футболисти. Все пак мисля, че загуба на Барселона или равен ни устройва напълно. В момента сме в средата на месец януари и тече зимния трансферен прозорец. Мислите ли, че трябва Реал да се подсили по някакъв начин и трябва ли да освободи също така някой от настоящите футболисти? Според мен един дефанзивен хаос ще ни се отрази доста добре, защото Кедира не се представя на ниво, Крос е по-офанзивен и всъщност ние има само Кедира и Яраменди, като Яраменди все още е млад и в тежките мачове понякога прави глупови грешки. В медиите се спекулира нееднократно за бразилеца Алекс Силва, както и за германеца Кристоф Краун. Имаш ли наблюдение върху тези футболисти и мислиш ли, че биха били полезни? Естествено, че един от двамата би бил полезен, защото все пак това е свеж футболист. Не идва с толкова натрупана умора, колкото са нашите футболисти. Би заменил Модрич за тези мачове, които ще е контузен. И едно ново попълнение в средата на терена няма да е никак зле. Няма да се отрази. Няма да се отрази зле. През лятото от ръководството изпратиха под наем в Порто Карлос Каземиро. Вие доколко мислите, че той би могъл да помогне на отбора, ако евентуално го призоват да се завърне, ако не дай си Боже стане още някоя контузия на основен футболист в халфовата линия? Допада ли като игра? На мен Каземир миналия сезон ми хареса в мачовете, които изигра, защото той има доста добра физика, особено за възрастта си.
и вече има натрупан опит в португалското първенство, което също не е слабо. И затова според мен и той ще ни е в полза, ако се завърне при нас. На теб допада ли играта на бразилеца? Да, допада ми играта на Каземиро. Включи се в някои мачове доста добре минали сезон. Направи една изключителна предсезонна подготовка, като той едва ли не беше голмайстор на отбора. Много ми напомня на Ласана Диара. Тича, бори се за всяка топка, но все пак си мисля, че класата на Каземиро не е за Реал Мадрид и не би оправдал доверието. От този сезон Анчелоти дава доста често шансове на младия Алваро Медран. Но те допада ли ти този футболист? Мисля, че вече е готов да бъде неизменна част от първия отбор. Помним, че кара доста красиво попадение срещу Лудогорец, макар и с немалка доза шанс. Шанса си го имаше, но попадението все още си е красиво. Мисля, че трябва да му се даде повече шансове на това момче. Вижда се, че има потенциал в него, както се видя потенциал в Хесе. Мисля, че в следващия сезон може да е неизменна част от нашия бъдещ състав. При положение, че халфовата линия изнемогва в този така пренатрупан период, мисля, че той също може да бъде решение и да не се налага да привличаме футболист отвънка. Според мен той може да бъде решение до такава степен, че ако той играе, някой друг ще може да му се даде почивка. Той все още е прекалено млад и няма достатъчно опит за важни мачове, но може да играе в леки мачове, като например той срещу Еспаньол или с Хетафе, които също не са чак толкова добър отбор. През тази седмица една от най-големите му надежди на европейския футбол, норвежецът Мартин Йодегард, се заговори, че е подписал договор с Реал Мадрид, хвърляйки предложения на редица други отбори. Доколко смяташ, че този футболист може да бъде част от първия отбор, както се пише по медиите, и това няма ли да е малко несправедливо спрямо момчета като Медран и други футболисти от школата на отбора? Според мен той още е прекалено млад за първи отбор. Все пак той преди около месец навърши 16 години и евентуален негов трансфер ще ни помогне за бъдещето. За момента не виждам как може да ни помогне. По-скоро да ни попречи, защото, как ти каза, някои юноши на отбора като Медран така ще останат резерви. И ако той наистина дойде, за него ще е по-добре да играе в Кастия. Ти как смяташ, допада ли ти Мартин Йодегард? Доста се нашумя около него в последните месеци, особено знаем, че преди няколко месеца дебютира срещу България на национално ниво на 15 години и 300 дена, някъде там беше. 260 и няколко, да. Доста ми допада, играе много добре. Изгледах няколко негови клипа в YouTube, но да си част от първия отбор на Реал Мадрид, това е много тежка задача. Едва ли едно 15-16 годишно момче би се справил с тази тежка задача и аз като Асен мисля, че е по-добре, ако го привлечем, то да бъде във втория отбор. И да бъде под крилото на Зинедин Зидан, който точно би трябвало да е нещо като негов ментор. Смяташ ли, че великият французин може да помогне на това младо момче да реализира целия си потенциал, тъй като неведнъж сме ставали свидетели на това как даден футболист в юношеските години е смятан за невероятен талант и след това всичко се проваля и става футболист на средно ниво или още по-лошо и не се чува изобщо за него. Да, според мен Зидан може много да му помогне, много може да го научи и той, ако не беше Зидан, може би Хисе нямаше да е при нас, защото той видя таланта в него и той задържа при нас. И за това, според мен, ако Йодегард наистина има качество, Зидан ще му помогне да се развие. Ти смяташ ли, че Зидан може да бъде от помощ на
момче. Определено, Зинедин Зидан е изключително интелигентен футболист, вече и треньор, както знаем. Естествено, че да си под направлението на такъв гениален футболист, който може да те дава съвети, да те направлява как да станеш по-добър играч, би се отразил положително на Мартин Одегард и на всеки друг футболист. Но нека сега не задълбаваме темата с младежите, да обърнем внимание на това, което предстои. Мач с Еспаньол, реванш за купата с Атлетико Мадрид, гостуване на Хетафе. Класика очакваме ли? Срещу Еспаньол се надявам да се върнем на победния път. Класика трудно, но не е невъзможно. Сигурен съм, че ще имаме нашите шансове на Бернабеу. Ще очаквам много резултатен матч и се надявам да отстраним градския съперник и да се насладим на още две класики. Гостуването на Хетафе, там по принцип имаме доста бивши кадри и трудно минават тези мачове. Очакваш ли някакви проблеми? Този сезон не очаквам проблем от непретенциозния тим на Хетафе. Мисля, че ще ги бием спокойно. Освен, че как виждаш седмицата? Аз съм съгласен с Сашо, че няма да са много трудни мачове с Еспаньол и Хетафе. И мисля, че е крайно време за Бейл вече да покаже защо е в този отбор, че има време да се разиграе, най-вече да почне да подава на Роналдо и Бензема. И мисля, че днес ни очаква една сравнително лека победа срещу Еспаньол. Матч с Атлетико ще ни бъде много труден. И после за матч с Хетафе не трябва да ги подценяваме. Скъпи приятели, с това завършваме тази седмичното издание на предаването от фенове за фенове. Надяваме се през новата седмица да има повече поводи за радост и отбора отново да се върне на победния път. До нови срещи!